края на лятото. В последния удобен момент за ваканции, екскурзии и почивки обръщаме поглед към отиващия си туристически летен сезон. В края на август ресорното министерство отчете ръст от над 7% на чуждите туристи. Близо 5 милиона и 200 хиляди чужденци са посетили страната ни за първите 7 месеца на тази година. Какво се промени през тази година и ще продължи ли ръста на туристите, както български, така и чуждестранни? При нас е Румен Драганов, председател на Института за анализи и оценки в туризма. Здравейте! Добър ден! Какво се промени реално през този сезон, господин Драганов? Това, което може да кажем, е, че това е поредният положителен сезон. Той не е положителен само по отношение на положителния брой параметъра туристи, но също така виждаме, че се качва средната заетост. Средната заетост за месец юни, която е отчетена миналата спрямо тази година и за трите области по Черноморието, се качва с около 2-3 пункта, което е много добре. По същия начин отчитаме един ръст, нали, който ще дойде и за месеците юли-август, където надхвърляме 2 милиона чуждестранни посетители. Само като туризъм през август ще имаме над 1 милион и 200 хиляди, което е отново един ръст с 4,5% за този месец, който е с много големи обеми. И по същия начин предполагаме, че ще продължи месец септември и октомври, тъй като нискотарифните превозвачи продължават да летат, особено към морските дестинации, Варна и Бургас, където виждаме, че има и повече туристи с цел културен туризъм, градска историческа среда. Отчита се и ръст на туристите от Съединените щати, от Франция и Италия. Министър Ангелкова заяви, че до година и там ще се рекламира страната ни. Това на какво се дължи и от какво зависи всъщност разширяването на пазарите? Когато говорим за Съединените щати, ключово е круизните кораби, които бяха спрели преди време. Знаете, събитията в Украина и маневрите, които се извършиха в Черно море, изгониха големите круизни кораби, но се надяваме, че ще бъде възстановен трафика. Преди време ние имахме около между 15 и 30 пристигани на такива круизни кораби. Те рязко намаляха, но за следващата година очакваме ново увеличаване на този приток и там са и американските туристи. Що се отнася до туристите от Европа и други пазари, там динамиката е различна. Ето, колкото и да не се сещаме, но изложбата в Лувъра оказа някакво влияние на рекламата на България във Франция. И ние постепенно в тези последващи изложбата години отбелязваме ръст на френските туристи, което показва, че представянето на България по света е ключово. И сега тази година Европейското председателство, видяхте, че над 200 интервюта, въобще публикации среднодневно имаше в средствата за масова информация в Европа. Това влияе много положително, когато България в медиите с положителни новини, свързани с Европейското председателство. Това ще продължи и до края на годината и следващата година, когато пък Пловдив е Европейска столица на културата и отново ще видим значението на положителните публикации върху туризма. Тоест парите, вложени в реклама от страна на държавата, имат своята възвръщаемост? Парите, вложени от държавата, имат изключително голяма възвръщаемост, но нека да не забравяме, че бизнеса харчи около 50 милиона евро за реклама на България годишно и това са парите, които се харчат от чуждестранните туроператори и да са част от туристическото предлагане, тъй като между 2 и 3% от всеки договор с туроператор задължава хотелиерите в България да заделят тези средства за реклама. Така че основната реклама се прави от хотелиерите и туроператорите, а държавата направи изключително голяма реклама чрез председателството, чрез Пловдив, културна столица. Така че това са едни други интерактивни начини на подпомагане на туризма, не само финансови, но колкото по-добре е на държава и колкото по-добре се позиционира културно, исторически, политически, със стабилността си, със сигурността си, с което правителството гарантира все пак живота и здравето на тези, които ще идват на почивка в България. Това са изключително важни фактори. В същото време хотелиерите не отчитат същия този ръст и не са чак толкова обнадеждени. Откъде се получава това разминаване? Вижте, хотелиерите трябва да видят, че националната статистика отчита ръст за месец юни. В Варна ние имаме 54% заетост при 51% миналата година. В Бургас имаме 55% при 54% миналата година. В Албена е най-голям ръст. Миналата година е било 45%, сега отива някъде към 53%. Така че
имаме навсякъде ръстовете в показател средна заетост, но в същото време, когато говорим за 55% заетост през юни, това са 45% празни легла. И виждаме и строителството, което продължава навсякъде, около 2500 нови легла има по морето, така че ние качваме показателя заетост, но когато слагаме повече и повече легла, средно всеки хотелиер губи от това, че... Има ли нужда от това строителство? Има ли нужда от още допълнителни легла? Според мен не. Ние сме презастроени и факта, че дори август месец по Черноморието заетостта не надхвърля 75%, за страната 61%. Ето при 61% миналата година август, това означава, че близо 40% от леглата са били празни. Или ние имаме нужда от това хотелиерите, които са инвестирали до момента да станат по-богати, а не да станат по-бедни. Политиката, която е за още и още и още, прави всеки един инвеститор в туризма по-беден. Променя ли се туристическия образ на страната? Ни успяваме ли да привлечем по-платежоспособни туристи? Министърът заяви, че иска плавен преход от среден към висок клас туристи. Това е мечтата на всеки министър. Чухме и турския министър да говори за махане на нова инклюзива с цел да привлече по-високо платежеспособни туристи. Те идват. Между другото, хората с пари идват в България, но просто не ги харчат за глупости. Те няма да отидат и си купат турски или китайски сувенири, мартиници или мускалчета. Хората търсят традиционен продукт в традиционна среда. И може би това е едно от нещата, с които министъра трябва да се занимае, че да, аз ето сега се връщам от Велинград вчера, ние бяхме заедно с министър Ангелкова там. В хотелите, в които отидахме, доматите, които се сервират, не са от Велинград и краставици. То видимо пише полски парникови домати. При положение, че в Велинград има топла минерална вода. И може да има парници, които отглеждат тези домати. Или ключово според мен е да се ориентираме не само към по-богати, а да се ориентираме към това туристите в България да консумират храна местно производство, колкото се може повече. Тя е първо много по-качествена, когато е в рамките на 100-150 км от градините, в които се произвежда, да се сервира съответно в ресторанта, в хотела. И също това, така това ще подпомогне местното производство, местните марки. И това са меса или пък млечни произведения, или пък плодове и зеленчуци, или каквото и да е производство. Ние някакси все още подпомагаме турския, гръцкия, македонския, колумбийския, африканския, всякакви други производители, но не сме наблегнали толкова на българските производители. Вижте, българите, които идват в Гърция, те казват, където и да влезем, в което и да е заведение, салатите, местно производство, никой в Гърция няма да ви сервират шопска салата. В България може да ядете гръцка салата, където поискате. Но политиката на налагане на местни марки с местни продукти, подпомагането на местното население, това е туризма, който мисля, че ние политически не сме го разбрали. Научават ли се все пак българския туристически бизнес да залага на качеството, а не на количеството? Тези затворени цикли, според мен, трябва да станат примери и за Златни пясъци, за Слънчев бряг и за много други комплекси в страната. Тоест, от една страна да има стоки, местно производство, които да се предлагат на туристите, от друга страна да имаме преработване на отпадъците и производство на енергия, която да се връща обратно в туристическия комплекс. И докато хотелиерите се опитват да направят това, държавата продължава за втора поредна година с акция Шум по морето. Акции, контраакции, как влияят тези действия? Ако гледаме числата и имаме ръст на туристите, включително и в Слънчев бряг, Златни пясъци, Албена, насякъде по Черноморието, което ви казвам и в показател средна заетост, не само повече туристи, това означава, че всякакви заклинания, че видите ли акциите на заместник министър-председател срещу шума ще повлияят на туристите, не се сбъднаха. Нещо повече, получи се едно обединение на едно разбиране от страна на бранша. Голяма част от заведението остъклиха своите заведения, така че те са затворени в часовете след 11 часа или те направиха климатици, то много мощни климатични инсталации, много мощни противошумови съоръжения, включително завеси. И местното население, ето пример Несебър, стария град на Несебър, новия град на Несебър, тази част на Несебър, която е по яката на Слънчев бряг, кварталите Чайка, Централен и град Свети Влас, определено твърдят, че има рязко подобряване на показателя
изолация на шума. И вече това биене в прозорците на много хора, които си купили жилища там, а пък и на туристите, които са в хотелите, не се случва по начин, който е било предишни години. Така че се оказа, че е можело да стане. И от тази гледна точка някакси тандема Волен Сидоров-Ангелково увисна с някаква борба, която беше абсолютно ненужна, да защитават неизвестно чий интерес, който не се не поиска тяхната защита. Хората направиха инвестиции в изолации. Те се слушаха в думите на обществото и на вице-премиера. Виждате, че сами изпълниха предписанията, не припяха никакви съдебни действия против действията на... Имаше жалби в съда в Бургас, които бяха отхвърлени. Нито едно съдебно дело, примерно миналата година твърдяха, че е провален международен фестивал и ще съдат лично вице-премиера, нямаше такова дело. При последните предписания бяха издадени вътрешни заповеди на заведенията точно на какаовия плаж, на които бяха направени тези предписания, че предписанията ще бъдат изпълнени. Тоест, тук важното е не да водим някаква битка като не човеци, а да водим някаква битка като нормални хора и да си кажем, вижте какво, шума очевидно пречи, има малки деца, има туристи. Въпросът е доколко резултатите от тези акции ще бъдат устойчиви. Да не стане така, че следващото лято тези звукоизолиращи стени, климатици и всичките ти инвестиции да ги няма, ако властта се е сменила, например. Не ми се вярва. Значи аз отидех и разгледах лично какво е направено. Виждам какви големи тръби, фише, се излизат от климатиците. Става въпрос за мощна климатична инсталация. И нещо повече. Пак казвам, тук повече сработи професионализма на тези хора и те разбраха, че чрез такива инвестиции могат да запазят продукта, който предлагат, увеселение, което да бъде след 11 часа, само че то да не бъде на открито на плажа и да тероризира други собственици, тъй като шума излиза извън границата на тяхната собственост и навлиза в границата на чужда собственост и уврежда интересите на чужди собственици. Това, което видях с очите си, това са значителни инвестиции и очевидно редуциране на проблема. Арести, обвинения в пране на пари за една от най-известните фамилии в българския туризъм. Това как ще се отрази и може? Това се отразява негативно. Ако погледнем както и да, първите коментари са, абе вие хотелиерите в кутиите за обувки криете милиони. Каза прокуратурата. А не плащате заплати, съответно не плащате на доставчици, имате пари това. Генерално влияе изключително зле върху имиджа в частта туризъм. Сега това, което чувам, че голяма част от укритите данъци са от производство на захар, нали, което е нещо различно от туризма. И в действителност хотелиерите не могат да генерират такива големи приходи от туризъм и е много важно да се изясни точно какъв е бил механизма, ако имало такъв и по какъв начин се е получило така, че хотелиери са обвинени за значителни приходи от дейността хотелиерство и ресторантьорство. Колко голямо става обаче сивия сектор в туризма? При една среща преди 2 години с министър Ангелкова и господин Домощиев по отношение на сивия сектор се оказа, че хотелиер от Банско говореше за 75%. Други говорят за 50%. Средно, официално се признава около 30%. Но колкото и да е размер... 30% не е ли много? Една трета? Това е много. Но колкото и да е, той уронва интересите на тези, които плащат данъци, които плащат заплати, които плащат осигуровки. Защото това, от което страда българския туризъм, е дъмпинг между такива, които генерират средства отвън, съответно излизат на пазара с по-ниски цени, за да бъдат по-конкурентно способни, смъкват цената на пазара и по тази причина България с най-ниския продукт по отношение на продажбата на чуждестранни туроператори, независимо, че чуждестранните туроператори, които са отворили значително ножицата си със свои частни фирми и са настанили между хотелиера и между продавача в Европа, те генерират милионни печалби за сметка на българските хотелиери и оттам се получава, защото в Европа ние сме с една цена, заедно с Кипър и Тунис, примерно, и Малта,
Извинете, тунистената му е малко по-ниска, но това показва, че ние ограбваме и работещите в България, тъй като те получават изключително ниски заплати, за разлика от Кипър и Малта, където средната заплата е 1400 евро. Като казахте заплати, ще продължаваме ли да виждаме все повече украинци да работят вместо българи в сферата на туризма? И по морето, и по планините, по всички хотели. Изгонването на българите чрез внасяне на външна работна ръка, която да работи за по-ниски заплати, е удар срещу туризма и той в дългосрочен план няма да има успех. Тъй като виждаме, че украинците не само, че са неподготвени, те са и доста несериозни по отношение на отношението към задачите, които им се поставят. По-точно, те са много сериозни по изпълнението на договорите, които са подписали. Техните договори са за определен работен ден, за определена продължителност на работата седмица. Те стриктно спазват почивките си, нещо, което не се случва с българските работници. И освен това, български туристи са разочаровани там, където има украински и молдовски туристи, поради това, че те не разбират техните искания. Не им харесва предлагания туристически продукт и социалните мрежи са пълни с негодуване на традиционни туристи в основни туристически комплекси, които казват никога повече. Да, ама заплатите остават 500 лева средно. 500 лева средно за сервитьор или за хостеса. Заплатите остават двойни. Тоест, в много от тези заведения, именно поради сивата икономика, виждате, че работещи се оплакват от това, че са им обещани двойни заплати, половината от която ще получат официално и след това не получават втората част. Тоест, тук, според мен, е ключово е изключването на бранша от системата за контрол и управление в туристическите курорти. Ние имаме над 200 браншови организации, нито една от тях не се бори за защитаване на доброто име на хотелиера, ресторантьора или борба срещу дъмпинга и сивата икономика. Всичко е централизирано в ръцете на министъра, така че това е една много грешна политика, която се води в България. Според мене, категоризацията трябва да мине изцяло по места, там да се създадат съответните организации и нито един хотелиер или ресторантьор, който нарушава принципите на етиката на съответната общност, да няма право да работи там. Тоест, тогава няма ли да е по-лесно, ако е на локално ниво, а не на централно? Не само, че ще бъде по-лесно, така е по света и така бранша. Въпросът е дали няма да е по-лесно по отношение на подкупи и на по-ниско качество. Не. Вижте, бранша брани бранша. Бранша контролира бранша. Там, където имаме всякакви примери, не само в Европа, но и извън Европа, където имаме високо качество на туристическия продукт, ние виждаме, че никой външен не може да влезне да построи някакъв мастодонт, да доведе работници отвън, а не местното население, да генерира някакви скрити печалби, които да изнася с кутии за обувки и в последна сметка местно население да обеднява децата му да заминават за чужбина, а прозорците на къщите вечер да не светят. Описахте българската реалност, нали знаете в момента? Да, това е българската реалност. Това е катастрофата, която сме постигнали следствие на лоша политика и не включване на местните общности, които да управляват съответната територия. Ето вчера във Велинград се постави въпрос за това, че с топлата минерална вода се перат черги, идват каруци с коне от различни области на страната и перат черги в топилните. Това са места с топла минерална вода, където може да се използва като лечение. Говорихме за това да се създаде форма на кооператив, която да управлява тези минерални ресурси. Но ето, липсата на собственик, който бил някакъв си областен управител, някакви си чиновници, двама-трима, които въобще не могат да контролират собствеността, която става въпрос за милиони литри. И затова отсъствието на управлението и вземането на управлението от местната общност, от местното население, от заинтересованите инвеститори, които са на място, така че техните семейства да станат по-богати, а водене на политика как всяко семейство да стане по-бедно на място и цялото богатство да бъде изнесено навън. Ето и в последната пресконференция на Валери Симеонов, той говори, че софиянци дигат шум по Черноморието. Тоест, те са инвестирали, те изземват печалбите, те ги изнасят от общността и общността остава бедна. Подготвят се промени в закона за устройството на Черноморското крайбрежие за групиране и категоризация на плажовете. Има ли смисъл? Аз смятам, че има смисъл, но аз нямам никакво доверие на експертизата на Министерството по туризма, още повече на тандема Ангелкова Волен Сидоров, които са вносители на такова едно предложение и пожелавам им успех.
Наложи се също така премиерът да се намесва в казуса с плащ или стар. Защо се стига до там според вас? Ето, виждате, че навсякъде, където е намесено Министерство на туризма, тук вече и Министерство на екологията, виждаме, че имаме проблеми. Не сме се вслушали в местната общност, не е защитен интереса на местно население, независимо, че виждаме, че имаме кмет на община, който твърди, че е изразител на интерес на местно население. Не, става въпрос за корумпирани структури, които са изразители на съвсем външни интереси. Някаква испанска фирма, в която нищо чудно да има и да е 100% с българско участие, скрито по някакъв начин, има приоритет над интересите на местната общност, над интересите на цялото българско общество, тъй като Силистар не е нещо, което да принадлежи на когото и да било от местната общност. Ето така. Това е публична държавна собственост. В края на лятото, какви са очакванията на бранша за зимния сезон? Зимния сезон се очертава добър. Ние нямаме никакви причини да мислим нещо друго. Тоест, той няма да бъде по-различен от миналата година, което означава около 1 700 000 чуждестранни посетители, които ще влезат в страната, като зимата ние не разглеждаме като зима ски. Само около 200-220 000 ще дойдат от чужбина за ски и сноуборд. Повечето идват за културен туризъм, градска историческа среда. В последните години виждаме, че с ниско тарифите авиокомпании, които вече летат до Варна и Бургас, определено в Варна и Бургас, няма да карат ски. Също се случи и за София. Така че ние ще имаме един добър зимен сезон. Малко по-ниски числа от гледна точка на това, че липсата на европредседателството все пак ще редуцира до някъде посещенията на много журналисти, чиновници и други, които имахме пред предходния зимен сезон. Това бяха темите, които избрахме за вас днес. Останете с програмата на Канал 3 и новините. Хубава вечер!